Здравейте! Днес ще ви представя една изключително вкусна рецепта по идея на мама, с която може да зарадвате вашите близки за коледните празници. А именно полезен вариант на бомбоните Рафаело. Бомбоните стават изключително лесно и за целта са ни необходими само 3 съставки. А те са масло, форми и кокосови сърготини. Това си е просто леснотия. Обелваме формите и махаме костилките и ги добавяме към маслото и кокосовите стърготини и разбъркваме, докато не се получи хомогенна смес. След това оформяме бомбоните и ги овалваме в кокосови стърготини. Става изключително вкусно! Ай, чао, че бомбоните ме чакат!